Часът е 5:45, така че аз се изкъпах, оправих се, изглеждам доста добре, чувствам се доста добре. Искам и вие да се чувствате добре, така че абонирайте се и харесайте. Целта ми е да стигна 500 абоната. Кораба спира, билет е около 25 кента и ти му отидеш на различни острови. Ние даже с Лекси ще го опитаме тази събота или неделя. Искаме да видим само как ще бъде. Никога не съм се качвал на параход така че... Исках да ви кажа, че това е Едмонтън. Много е тихо, много е приятно тук. Повечето българи живеят тук, защото не е чак толкова скъпо, колкото където ние живеем, защото ние живеем наистина в града. Това е някакси извън града. Много е спокойно, много е тихо. Там има ресторант и ето това е ресторант. Аз не ходя, защото моето гадже е вегетарианец. Той месо не яде. И оправяме се някъде тук в този живот. Вижте какво ритат. Взеха целият стадион. Не виждам никой оттам. Страшно много хора, понеже хората има тренировка днес, по-малките дечица, където ние ритаме. Но много е топло, много е слънчево. Окей, приятели, току-що смених олиото на колата. Трябва да смена филтъра и още някои неща там. Излезна ми около 130 секунди само да смена олиото. Викаш, Митко, ще не си го смени сам, бла. Нямам нещата, окей? Трябва да си ги взема. Второ, трябва да отидем до магазина за бързо. Искам да ям любенци със сирене, така че това само е целта. Бомба! Да ям. Хайде. Учените са казали, ако носиш черна буза постоянно, няма да се виждат боските. Затова винаги ме виждате само с черни бузи и бели бузи. Белите бузи, айде, когато се чувствам луксозно, нали, така малко по... Ама сега с черна буза по принцип боските не ми се показват и съм по-така уверен в себе си, нали, имам само така се чувствам нахъсан. Ето пак водичка. По принцип ние ето там ходиме. Чакайте да видим дали ще мога да видите.
Ето там винаги отиваме. И тук е от другата страна. Приятелите ми близо до мене, както винаги. Много е красиво. Яде ми се сладолед, момчета и момичета. Искам айскрим. Виж, още не се е стемнило. И ние трябва да отиваме още натам. Ма не мисля. Мисля, че това ми е края. Вижте колко е красиво. И Алекси пуснал турбото пак. Не мога да я фана. Значи на разходката ние, аз и Лекси, къде ходиме? Това е за трева специално. 21 нагоре показва. Това е ненормално. А и ето. Пак сме на същата разходка. Но винаги е красиво и хубаво. С Лексана отиваме на нашето място. Сега ще ударим 2 км. Так му да дойдем да видим как е. Но няма никой. Но нищо, ще го видите трети път. Но светлините вече почват. Няма никой. Той часа колко, Алексано? 9:20. 9:20, там има един човек. Приятели, здравейте! Лекси направи вечера, аз ръгам. Не съм със същата буза. Забелязах, защото в целия клип съм бил с една и съща буза. Не съм. Така че искам да ям вечера. Бомба! Лекси сме на нов парк. Искахме да опитаме нещо ново, преди да отиваме в малкия град. Този парк е само за студенти, които живеят тук. Има доста много студенти, но е много тихо и приятно и красиво. Искам да ви покажа как изглежда. Няма много души, но... тихо и приятно. И кажа честно, нямаме никаква идея къде отиваме. Пътищата са много тесни, но виждахме много хора, които имат палатки. Само те спят или живеят само в такива места. Само за първи път сме тук, така че ни е любопитно, има много храсти. Влезнахме, но много е красиво. Там има човек, който седи, там има водичка. Не е никак лошо. Но вау! Изглежда страшно, няма ви лъжа. Водичката тук. И на там също още има път. Се качваме нагоре. Излязахме на някакъв мост. Но си между nature, така че човек имам чувство, че само планина изкачвам. Но е много красиво. Тихо и приятно, няма никой. Така че не е никак лошо. Може да чуете как се издъхвам, но чувствам, че сме в лабиринт. Има толкова много завои и изходи. Сега сме на някакво друго място. Има хора пред нас. Не е толкова лошо. Но гледай какво става. Дишаме жив въздух с дърветата. Огромен мост. Хора, им чувство, че съм на Treasure Hunt. Гледай, тук трябва да минавам дървета, да отивам нагоре. Значи ние бяхме ето там, трябваше да преминем през дървото и сме се качили тук. И сега ще опитаме да отиваме отгоре на моста някакси. Някой ни прави компания. Шашава работа. Но успяхме. Гледай какво става. Поизпотих се доста добре. Хубава тренировка направихме. Не знаехме, че това место е близо до малкия град. Така че беше готино. Станах вир вода. И ми риша малко, но няма проблеми. В самото градче, къде ние ще отидем.
Има страшно много хора. Вие сме само хора. Ето го Apple. От тук аз и Лекси сме си вземали телефоните, дечицата играят там. Има страшно много хора. Не е никак лошо. И това по принцип е само за студенти, които живеят в колежите си. Така че някакъв нов магазин, къде отварят. Там също още има път. Съдно съм в Лом, човек, но много по-красиво. Имаме с хора. Вау! Ето там е Starbucks. Там все още има, но там... Лекси идваме от малкия хайк, къде сме направили и изглеждаме като гумна и хората тук са муцка. Ето Тесла. Тук има някакъв ресторант. М3. Мама мия. BMW не е лошо. Не е никак лошо. Приятели, значи този ресторант, аз и Александър бяхме тук и храната беше... не ставаше въобще. Виж колко съм черен на ръцете. Вау! Там исках да ви покажа как е. Ние сме тук вътре. Ето ви известните такис. И са 4 кинта. Това е мексиканска храна, къде го виждате. Ще отиваме да играме билярд. Приятеля ми изходи, ще отида да е мексиканец. Не съм го виждал доста време, така че той не говори английски, така че не очаквайте много. Искам да си изкарам хубаво. Така че... Like Olympic torch, flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night. City saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling and just spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block is embossed. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines, humming bands ain't soft. Street dreams packaged, no matter the cost. Момчета и момичета, благодаря, че ни гледахте. Ако искате повече такива влогове, харесайте и се абонирайте. Благодаря ви!